в темата, на темата на Биги, да си я види как. Как се сваля болт с видеята ли, бе? Няма тематичен избива. Не, чакай, той още не е факция сега. Усещам, че в момента дига въздух така. Фърга кюмър да заври водата и после като избие клапана, гледай какво става. Ще пускам моста. Да, ти е дола. Какъв ъгъл пускаш? Добре. Сега ще вече може да снима компромати. Еха! Излезна! Да, знам сламарината. Връщай. Вече падна колата. Скриковете да ставаме за... Значи тогава ще съм документирал убийство. Или самоубийство. Види го малко нагоре. На мотора. Коя ламарина излезна? Стана, насачи. Сега се закрине да го... Ма то... Кое? Дърпай назад. Така, готово. Благодарите се на обикновена избивачка, става и с такава. А после мързела не бил двигател на човешкия прогрес, а? Сега дай задача да се сметнат джоулите в килограми колко са. Добре. Колко килограма натиск е наложен на болта да излезе ли? Да. 4 джоула енергия на удара, колко килограм сила. И колко удара в минута, защото... Кажете, госпожице Дъжки, Ти да си намери някакви ръкавици. защо сте ми яли ръкавици? Защото няма трябва да дай ми ключове. Кое? Ключове. Ключове, а ти какво ще ми дадеш? Какво правите? Снимат си пишките. Правиме късометражен филм. Искате ли фото? Извинявай. Истинско. Що, моето фалшиво ли? Да. Ага. Моето по-истинско. Колко по-истинско? Искай си мериме са обективите ли? Да. Нарае се и два, тя е с стереообективи. Искаш ли фото? Стига то.